Здравейте! Искам да ви представя нещо наистина специално. Новото попълнение в селекцията на VIP Watches, швейцарската марка Epos. Това не е просто още една марка. Epos е бранд с история, която започва още през 1925 година. Сърцето на швейцарската писоникарска традиция. Известни със своите механични часовници с характер и безупречна изработка, Epos съчетава класика и иновация. Ръчно декорирани механизми, сафир кристали, висок клас материали и много често сложни функции като открит баланс, ретроградни индикатори и, забележете, изцяло механичен пулсомер. Аз лично такова нещо никога не бях виждал. А най-хубавото, вече може да ги откриете официално при нас. Ние от VIP Watches сме горди да бъдем оторизиран търговец на Epos за България. В следващите секунди ще ви покажа някои от най-интересните модели, които вече са налични за онези, които ценят ръчната изработка и уникалният дизайн и истинската стойност за часовник. Всеки един от тези модели е създаден с внимание към детайла и идеята да се носи с гордост. Не просто като аксесуар, а като израз на стил и отношение към времето. Това не е просто часовник. Това е колекционерско механично изкуство. Ще го откриете при нас vipwatches.net.